Aspetto a angeli, case, recaro, se scodano il gibo, visto che tu cristallo. Quattro i giri sciolti cristallo una bova in aria, i ti tieci, sette, un istimo, io vedi strani, una recata, и мъжи дърво на живота, което раждаше плод и даваше 12 пъти, като даваше плод всеки месец. И листата на дървото бяха за изселение на народите. Нищо нечисто не ще има вече. И престолът на Бога и на Агнето ще бъде в небе. И неговите слуги ще му служат. Те ще гледат лицето му. И неговото име ще бъде на челата им. Нощ не ще да има вече. И не ще да има нужда от светлина. Да свети. И Господ Бог на пророците, на пророчески духове, прати ангела си да покани на неговите слуги това, което трябва скоро да стане. Ето и да е скоро. Божен, който пази думите на написаното в тази книга, пророчество. Аз Иоанн съм, който чух и видях това. И когато чух и видях, паднах да се поклоня пред нозете на ангела, който ми беше показал това. Но той ми каза: Илей, аз съм съслужител на теб и на братята и пророците, и на тие, които пазят думите на тая книга. Поклони се на Бога. Още ми каза: не запечатвай думите, написани в тази книга пророчество, защото времето да изпълнението му е близо. Който върши неправда, нека върши за напред неправда. Който е нечист, нека бъде и за напред нечист. А праведният, нека върши за напред правда. Святият, нека бъде и за напред свят. Ето и да скоро. И у мен е наградата, която давам на онези, които пазят написаното в тази книга и според неговите дела. Аз съм Алфа и Омега, първият и последният, началото и края. Блаженни, които изтърят дрехите си, за да имат право да дойдат при тръпото на живота и да влязат през портите на града. Вън са безнравствените, чародеите, блудниците, убийците и идолопоклонците и всеки, който обича лъжата и лъжа. Аз Иоанн, аз Исус, изпратих ангела си, за да заяви това на църквите. Аз съм коренът и потомъкът Давидов, светлата утрена звезда. И духът и невестата казват: дойди.
и който чуе, нехай чието роди, и който е жаден, нека дойде, който иска, нека вземе даром от водата на живота. Аз заявявам на всеки го, който слуша думите на пророчеството на тая книга, ако някой притури на тях, Бог ще притури върху него язвите, написани в тази книга. И ако някой отнеме от думите на тая пророческа книга, Бог ще му отнеме дявол от дървото на живота и в Святия град, които са написани в тази книга. Они, които заявява това, казва, наверно и да скоро. Амин. Долу да Исус и Христи. Благодата на Господ Исус Христос да бъде със свети. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който ни подаряваш. И ти благодарим за словото, което си ни дава, да се получаваме от него. Молим, че бъде, че Святия Дух разкрива ни словото си, да разбираме това, което не казваш, и да го вършим в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И Ти очакваш от нас, като Твои синове и дъщери, да вършим Твоята воля, да изпълняваме онова, което Ти ни казваш. Затова ни се нуждаем от силата на Святия Дух, която да ни ръководи и наставлява да растем благодат. Моля се да благословиш всеки един от нас. Идваме пред Твоя благодатен престол. В името на Твоя възлюбен Син, който умря на Голгофския за греховете, проля кръвта си за нашите грехове, а възкръсна за нашето оправдание. Възнесе в слава и царува до вечни веки. Ти се умрет Него от Има очевали. Да очисти всяка неправда, всяка нечиста в нашите сърца и души, да ни изпълниш духът, да ни ръководиш, да растем благодат и сина и да вършим онова, което е за прослава на Твоето. Всеки един от нас да бъде верен Твой свят, който си ни поставил в този свят, да изявяваме славата, спасението и благодата, дадена Светът чрез Господ Исус Христос и желаем да възвеличим Неговото име. Злати се молим, ръководени с Духът, всичко това, което вършим, да бъде съпроставено на Твоето. Моля се да благословиш нуждите на свети, идваме със своите проблеми, идваме със своите немощи, идваме със своите болести, идваме такива, каквито сме. Ти ни познаваш по-добре, но идваме в името на Твоя възлюбен Син, а Той ни каза, елате при мене всички оттрудени обремени и аз ще ги успокоя. И ни ти благодарим, че ти не ставиш, че ти чрез Святия Дух ни напътстваш да отидем при Господ Исус Христос. Господ Исус Христе, благодарим ти, че ти умря на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове престъпления. Но ти се молим всичко това, което е в нашите тела, уведено чрез грехът, ти да го възстановиш, да го изцелиш, да го премахнеш, да го подновиш, защото ти си всемогъщ Бог и всичко можеш. Благослови всеки един. Мини от глава на глава, нека усетим нежния полъх на Твоята благодат, на Твоята милост, на Твоята любов.
през историята проводена на ръцица. И капка кръв от тази кръв, която се изтише от твоето тяло, да очисти сърцата ни, да изцели телата ни, да ни благослови, да ни изпълни със силата. И ти се молим заради Господ Исус Христос. Благослови людите си, които сме застанали пред Тебе и тези, които не са престанали. Но те са желаят да дойдат при нас, а не са могли. Това е между другото и нашия брат Петър. Молим се, действа със твоята благост, със своята сила, душ и лука, който причиняваш тези притеснени болести. Напускай телата ни, напускай мое, напускай ви, напускай домовете, напускай домът на братва. Отивай там, като по-кълпвил мяхоза, не се връщай никога. Отче благи, моли се за тези люди, които са под действието на този съвремен вирус коронавирус. И ти се молим да благословиш твоите свети, които са в тези места, да ги съхраняваш, да ги пазиш. Господи Исусе, ти си силен, ти казваш, че Синият връзва слави и умен. Молим се да вързиш този дух на вирус, да се освободи страната ни, да се освободи този свят. Ние те връзваме в името на Господ Исус Христос и те заповядваме в Неговото име. Напускай света, напускай страни и отивай там, като Бог е предълнатост. Не се връщай никой, не обреждай никаква другаш. Благодаря ти, Отче Боги, слава на имя. Моля се да благослови страната ни и желаем спасението на нашия народ. Господи Исус Христе, ние сме част от Твоята църква, но ние сме част от този народ. И си не поставяме истина да живеем между Него, чрез нас да изявиш своята любов, своята благодат, своята милост. И затова ние си застъпваме, желаем да действаш мощно с Духа си, да излежи Дух на покаяние, да осъзнаем като народ греховете, които сме вършили, и да ги изповедаме, и да ги оставим, защото народът не познава Господ Исус Христос, не познава това спасение чрез вера в Исус. Народ, който е противник на Твоята воля, люди, които са злословни и злословят Твоето име, люди, които сме пресеквали Твоите свети, люди, които сме разрушавали Твои домове, люди, които са противници на Господ Исус Христос. Люди, които произвеждат оръжие, с което се убиват и отнемат живота, който ти си дал на людето. Това е грехът на народа. Отче благи, на Твоят възлюбен Син, проляква си на Голготския кръст за всички грях. И затова ти се молим, действаш, че Духът си в нашата страна, да осъзнаем това състояние и да изповядаме греха, да престанем да вършим грях чрез силата на Святия си Дух. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, който ни заповяда да живеем правилно и свято чрез силата на Духът си. Това молим в Него. Бях се уморена и не знаех какво ми е. Ходих на изследване. Ходих на изследване, боткаха ме, взимаха ми кръв, какво ли не. И в крайна сметка нищо не намираха.
Ansat je tu v cjelota. Največje, če na kraju ne može da se, počti ne može da se viža. И тогава помолих, казах Господи, моля ти се да отида на църква. Аз сега ходя на друго место, обаче отивам на църква. Но преди 20 и няколко години, тук за първи път съм взела Господна вечера. Обичам тая църква също, Бог да ти благослови. И така отидах, обаче отивам на църква. И намерих си и отидах. Седна там, без да искам, започнах да говоря на език. Обаче една женичка имаше до мене, която тълкува езици. И слуга ми каза, сестрички, Бог ми каза да ти каже нещо, но след службата. И аз викам, добре. И след това, като свърши службата, тя беше забравила и беше тръгнала. И аз тръгнах да я гоня. И казах си, трябва да е, че много те моля, кажи ми какво ти каза Господ. И тя каза, вярно. А Господ ми каза да оставиш всичко на страна и да отидеш да си вземеш благословения. И да си дадеш благословения. И аз се очудих, и викам, добре. И на другия ден, Прощай, сестра, може по-накратко, защото така поколяма. Добре. И така, мина се време, отидах аз веднага на другия ден на лекар и ми казаха, че не съм добре с щитовидната жлеза. Хормонът ми беше станал 173. Веднага ме взеха в болница и ми казаха, как си жива. Погледнаха ми тук бушата, събраха се всичките и се чудат, защото най-високата стойност е 11. 173.300 ми беше хормона. Ето, Бог е тук. Веднага започнаха да ми дават медикаменти, една година съм на медикаменти. И започнах да се моля цяла година. Господи, аз знам, че ти можеш да ми целиш в името на Исус. Вчера излизам от болница и трябва да ви кажа, че когато ме погледнаха в гушата, тя започнала да работи, лекарите се очудиха и казаха как е възможно. Виждаше се цялата щитовидна жлеза с добра субстанция, каза лекаря. Това значи, че тя е започнала да работи. Благодаря на Исус. За Бог няма нищо невъзможно. Това искам да ви кажа. Бъдете благословени. Най-си втора глава и последата на откровение. Ние разкриваме няколко неща. Тук накрая беше и сам Исус се явява и той говори с Йоан. Който вижда видение. Какво вижда апостол Йоан? Новият град, Йерусалим. И онова, което тече в градът. Онова, което липсва между човеците. Живот. Река на живот, дърво на живот. И ако си спомнете, Господ Исус Христос дойдъл да дам живот, живот в изобилие. Една река през града тече, бистра като кръста, река на живот, вода на живот. И около тази река от двете страни расте дърво на живот. Това дърво, от което беше лишен Адам, изгонен от рая, да не иде от това дърво, а тук е свободно. Всеки месец дава плод, всеки месец съхрани човек. Изобилен живот, който
исти за от Господ Исус Христос. И работата излиза от престола на Агнето. И тя е предназначена да дава живот, изобилие. Защото Христос, който иска, нека дойде да вземе даром, без да се плаща нищо. А Божията благодат, която ни дава чрез Господ Исус Христос. Но тук се съобщава много неща, които вече се прекратяват. И завършвам, аз го наричам закон за затвърдяването. До тук действа Божията благодат. Вече не се говори за Божия благодат. Защо? Защото тя си извършила ребърта. Смъртта е унищожена. Гривът е унищожен. Сатана е вързан, унищожен. Всичко зло е хвърлено в огненото езеро. Който е придобил спасение чрез вяра в Господ Исус и е използвал това благодатно време, той вече святие. Не може да върши вече грях. Какво казва? Святият да бъде вече свят. Правда да върши правда. Но нечист е нечист вече. Не може да върши друго. Той е нечист, защото е пренебрегал Божията Бога и тя спряла да действа. Няма смърт, няма грях, няма ад, няма наказание, няма сатана. Всичко е очистено. И това е нашето наследство. Но ти си праведен, продължаваш да върш. Не можеш да съгрешаваш вече. Това е законът за твърдя. Ти си свят. Не можеш да съгрешаваш. Върши свят. Праведен да вършиш напред правда. Защото грехът е унищожен, наказанието е премахнато, потикът завършена зла зло е хвърлен, няма смърт, няма ад, няма грях, няма сатана, всичко е очистен, има изобилен живот. И тогава Христос разкрива, че Той е пратил ангела да открие това, идвам скоро. От нас иска да бдим, да чакаме. Идвам скоро. Три пъти го казва в тази глава. 7 стих, 12 стих, 24. Идвам скоро. Обаче ни да не е толкова години минаха и дойде. Какво е скоро? Това е Божието време. Това не е наше време. И затова умолявам ви да влезете в Господнето време, не във вашето време. Не в нашето време. Господнето време. Ние сме в последното време. В последно. Но Христос ще дойде скоро. Кога? Не наше измерение, Божието измерение. Но Божието време е сега. Сега, като чуеш гласа му, не закоравява сърцето си. Сега. Какво каза пророк Исаия? Благоприятно време те послуша. Спасителен ден ти помогнах. Този стих привежда апостол Павел. Посланието си към коринтяните. Второто или първо послание, 6 глава, каза, и той обяснява, дава значението, сега е благоприятно време, сега е спасителен ден. И затова какво,
като чуй живо не се хоравава и са, какво ужината да дойде Исус и който чуе не каже, дойди Господ Исус, който чуе не каже, ние искаме да дойде Исус Христос, защото е обещал. Но трябва да бъдем, да пазим себе си, да очакваме с радост. Който чуе каза, нека дойди Господи. Църквата иска да дойде, дойди Господи, но ние трябва да ожидаме, дойди Господи Исус. Та тогава, та тогава, ако си жален, отивай да пиеш таро от водата на живота. Така започва спасителното благодат. Христос каза, който жален, нека дойде. Нека дойде да пие. И завършва се. Който жаде, нека дойде. Това е последният апел, който Бог отправя към честното хубаве. Който жаде, нека дойде да пие дарът от водата, а тя тече цяла река, бистра като кристал, за да има живот. Това е ожиране, идваме. Заситването на Христос приключва грехът, няма наказание. Святи Дух ни утвърдил и ние вече не можем да се грешаваме. Вършиш правда. Святи да бъде занапред свят. Не може да не си свят. Защото си осветен чрез действието на Святия Дух. Благодата си е свършила работа. Тя престава да действа. Защото се извърши. Но святият вече свят. Но е, не е грешен. И не може да се грешава. Това е закон, според моето виждане, за затвърдяването. Святият става свят. Не може да бъде и свят. А грешникът вече не може да бъде спасен. Защото благодата се извършила делото. И така, ние заедно с всички ще дойди Господи Исус. Защото обещава. И тога Бог дава предупреждение какво трябва да бъде нашето отношение чрез Божие, към Божието Слово. Още във Второзаконие Бог заповядва чрез Мойсей да напише това предупреждение. Да не прибавиш към думите му, нито да отнемеш от думите му, за да те не изкара лъжец. И сега Бог прави същото предупреждение. Христос му каза, аз Христос изпратих ангел. Той ми възвести всичко, но той възвестива това, което съм му казал. Той не говори ангелът от себе си. Но под действието на Господ Исус аз го изпратих. И той говори от мое име. Ангелът възвестява това, което Христос е казал. А Христос завършва. Ако някой прибави към думите написано в тази книга, какво ще стане? Ще прибави наказанието от язвите. То са написани в тази. Но ако извадиш нещо от книгата, лишава се от живота. Живот няма вече в теб. Ти изоблачаваш истините на Божието Слово. Така Бог съхранява своето Слово и така е дошло до нас. Затова апостол Павел човеците са без извинения. Христос е възвестил всичко това и ни го е дал. И никой не го е изменил. Той го съхранява. Затова днес като чуеш гласа, не закоравявай сърцето си. Защото ще попадеш в последното наказание.
захоравя сърцето си, продължаваш да го захоравя, продължаваш да вършиш нечест. Защо? Благота престава да действа. Грехът не съществува. Бог го е хвърлил в лошите лучи. Бог е очистил новият град и ти си гражданин на този град. И трябва да бъдеш този гражданин, очистен от греха, продължаваш да вършиш правда, си да дослужиш в този свят онова, което Христос е направил за нашето спасение. Бог да ни благослови, да очакваме със радост да идването на Господ Исус. Дойди, Господ Исус, всичко ще бъде уредено чрез Неговата благодат. Бог да ни благослови. Амин. Благодарим ти, Господи Исус. Святий Дух ще открил тези места на всеки един от нас. И че началото и края, че с Тебе започва всичко и с Тебе завършва цялата спасителна дейност, чрез Твоята благодат, която започна от Голгофския кръст и свърши чрез чудното възкресение и мощната сила, чрез Святий Дух, благодарим Ти за всичко. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с църквата в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на века.